И здравейте, приятели, аз съм Краси БГ и днес ще играем Clash Royale, която я изтеглих. Чакай бе, кога я изтеглих? Снощи, някъде към 9-10 и започнах да игра. Не съм много добър в Clash Royale. Изобщо не съм добър, но ще се пробвам. Поне да стигна до 5-та арена. Ако стане, супер. Бой бързо на колата. Бой. Ай, пускам тук лича и се пава майката. Преснах ви, момчета, преснах ви, бе, аз съм слабак в тази игра. Буквално съм много слаб. Защо тръгваш да нападаш оня? Убил. Ще ми убил лич. Бързо, беби драгон, бързо. Така да изчакаме малко. Да се зареди. Бързо го нападя така. 2, 3. Бих го! Супер! Матч овър. 10 декаме. 100 декси ми е най-добре. Мисля да направя още една игра и после 2 срещу 2. Бързо да спра джайанта, бързо. Пускам лича и до скоро виждане. Взема го, не. Ето така, една мини пека. Ария, тук е моя беби драгон. Я ела ми са, ела ми да те пръскам, ела. Ай са пак така тактика, я не ми нападай колата, бе. Бай! За малко. Не, Дани. Идвам се тук да говоря с сестра ми, защото е до мене, нали, подразбира се. То дали ще го бия. Бързо да пускам това. Пускам един мини пека и го пръскам. После да пусна бейби драгона. Така, бейби драгона. Как се вижда. Пускам един джайант. Ето тук ще го пусна. Колкото да не е без хич. Един файербол да му сваля и тая. Ако с един файербол му я сваля. Да.
И вече то се остава на умиране. Чао. Little foot. Още малко. Айде сега да се пробваме двама на двама. Да видим какво. Ама, то сигурно... не, ето. Дидоха. На арена 10. Ето, много бързо го пусна, бе. Опратил, бе. Аре, беби, рана. Бойно то, бе, бой, бе, бой, бе, бойно. Бойно то, бе, бой, бе. Сега като ти пусна лича, ще се насережа. И сега като ти пусна лича, ще се насережа. Бойте, тя мангасари, бе. Ще им се не знае главата, кой ще ме напада. Той ми пусна някакви гоблини тук. Като да не умирам. Колкото да не умирам. Май да сваляте кулата! Не ги нападайте, сваляте им. Така. Браво, брат. Ай са бойната. Бой, бе. Дайте му на толкова ще жалите. Един джайант тук и... Ебете коза. Така пусна една скелетна армия. Така че умре. Оя тук да си пусна бомбара. Че да ви пръска. Чакай, брат, аз тук ще те защитам спок. Свалиха ми кулата. Аре, убий ги, бе, аре, бе. Убий го, бе. Аре, я то да умахнем тук. Ще ме дразни. Бързо. Аре, един бейби драган тук. А я не ми цели кулата, бе. А я се маня тук, бе. Един лич да си пуснеме. Колкото да не е без хич. Абе, не го таковете, бе. Целете кулата, бе. Аре, тя ще ги мана тук, защото ма дразнат. Аре, ще ги бием ли тия, арата? Арата да ги мачкаме, арата. Още един пуснах. Дай то, ние тук вече да ги наливаме. Наливай. Абе, не ми нападайте това, бе. Five, 4, 3, 2, 1. Мачор, ние бихме. Да. Само още 2 кулички и си отварям кралския чест. Абе, я не пускай тук джампта, я не го пускай, бе. Я не пускай джампта, бе. Я не го пускай да не ти ги мана. Е така. Да ги изпарим във въздуха. И убиха пеката. Бързо им вземи кулата. Айде. Аре, една китарка тук да им се стъжни живот. Мисля и моя то да го пусна. Защото като гледам направо на мачката. Едната кула ми е взета. Не за малко. Само горе.
Аре, само още 2 коли трябва да взема и сега пускам джамта и това и направо ги мачка. Сега прави така. Аре, стия те са ги пускали тя, бе, аре бързо. Аре бързо го пускай, бе, аре бързо го пускай, бе. Аре, че ще ми ги убият. Еми взеха ми една такова, какво иска, бе? Аре, бе, ето така, аре, бегай. Бегай. Ще нахалстваш ти. Какво пускаш ти, бе? Аре, ла на пеката, аре, ла на пеката, бе. Аре, ла ми, бе, аре, бе. Аре, ла на пеката, бе. Аре, бързо, бе. Аре, вземи ми колата, бързо. Аре, поне да стигна до тук някъде. Аре, един файербол. Бил го това. Аре, умри, бе. Да, ти са не знае. Ай, бързо, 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 бързо да им отнема първата кола. Преди мене да са ме убили. Ай, джамп. Моята си техника. Обаче ми го махнаха, за съжаление. Така. Едната кола е взета. Сега е време за краля. Поне ще има продължение. Не, ма то ме пръсна, батко. Не, ма то вече ме би. Аре стига, да. Сега още 2 май трябва да взема. Минус 5. Казах ви, че не съм добър изобщо. Радвам се, че съм бил един и на другия път. Айде бе от така. Ай колкото сам сега да си отворя кралския чест и... Давай 2 на 2. Аре да. Ай сега един джант и един бейби драгън и ще им се стъжим живота да малко по-добре ще го пусна. Защото като гледам. Аре време за москитарката. То като го гледам още в началото ми пуска някакъв гигант, батко, и иска да ме бие с гиганта, да. Много мечтая. Ама нещо. Моя пък гигант не оцеля много. Пускай Дейвид Драгъна и ти дремен не гъзе. Он пусна Дейвид Драгън и отивам на вятъра. Аре бързо да, ма какво ми целиш ти тук? Ти чай. Хайде уич. Хай джент. Аре джент е. Не, ма то са докато мана. Аре да. Айде един бомба. Пръсни го. Аре пръсни го, да. Те обаче ми взеха колата. И то ма пръсна. Поне да взема една кола поне да взема. Бързо, искам да взема колата, бързо. Искам да взема една кола, моля ви. Моля ви, само една количка да взема. Така, само една кола. Колкото да оцеля. Колкото да продължа да ви пръскам. Колкото да продължа да ви пръскам сега. Друго не искам. Само да ви взема колата. Само това. Само това. Така, дуф.
И то ми разби моята. Чудесно. Просто оригинално. Айде, давай. Така. Сега кой ще бие, бе? Сега кой ще те бие, бе? Айде сега да видим кой ще ме бие, бе? Кой ще ме бие, бе? Айде бързо го убийте го, давай! За малко, бе! Гади тъпото! Как се нерва? Айде ще отваря честа. Аса. Еми, това беше от мен сам. Аре бе. Това беше от мен. До